Браво! Добър вечер, драги гости. След това, което видяхме, каквото и да кажа, ще бъде тези думи просто. Искам да благодаря от все сърце на участниците, които показаха на какво са способни. И че не ходят само на екскурзии, както си мислят някои, а влагат всичко, което се отдава. Виждаме, че добре и се отдава играят, да печелят още много такива призове, които да се печели, да напомнят там всичките изложбени плана, които са служили. И виждам, че има желаящи да играят от публиката, да заповядат на центъра. Сега ще да се поискам. Също искам да благодаря на всички, които отделиха от времето да дойдат да видят какво, че не е само читалище написано, а читалище съществува и да продължава да съществува, както сега съществува 100 години, още 100 години напред. Все малки дечица всичките да дойдат на сцената. Благодаря ви. Браво! На общината и на госпожа Пепа Каймаканова, която някъде и тя... Аз искам да ви кажа, че ние много се вълнувам, когато влизам в читалище. Защото според мен това е българщината. Самия факт, че вече повече от век, когато читалище се съхранява народните традиции, е показателно. Преди 104 години благородни, достойни успейци са създали този център на българщината и 104 години по-късно вие го съхранявате. Това само по себе си показва колко благородни сте, колко добри сте, колко невероятни българи сте. Всички ние знаем, че Досвей е дал много възрожденци на България. Златарски фамилии, повечето са от тук, Паисий Хилендарски е от тук, но аз смятам, че съвременните възрожденци са именно хората, които работят в читалищата и самодейците. Според мен трябва да имаш нещо много силно вътрешно, което да те крепи, да ти дава да продължиш напред. Затова мисля, че всички вие трябва да продължите да им помагате, за да го има това читалище и да превършите в успех. Днеска беше една незабравима вечер и всичките тези деца, когато пораснат със сигурност, като така светъл лъч от детството си им остане точно тази първа пролет, аз в момента как мисля. И другото хубаво е, благодарение на читалището, благодарение на вас, благодарение на това, което се случи тази вечер на сцената, за тази година вашето читалище има и допълнителни средства, не само за тази година, на принцип. Бъдете все такива всички вие и всички вие, които сте на сцената. Ходното да се светяне и от името на кмета на общината, господин Владимир Георгиев. Браво! Ау, хубаво! Другия микрофон, другия. С това завършва нашата програма. На втория етаж сме подготвили един кетеринг, с който искаме да ви почерпим всички. Заповядайте. Спасибо.